Всички сгрешихме за червените океани. Червеният океан е доказано търсене. Червеният океан са клиенти с отворени портфели. Червеният океан е най-голямата ти възможност. Защо? Защото всеки конкурент играе една и съща малумна игра. Година едно правиш продукт, който просто работи. На третата година добавяш функции, които има и конкуренцията. На петата година добавяш функции, които никой не е искал. На седмата година на хората им трябва докторска степен, за да използват продукта ти. А 80% от клиентите ти просто искат продукта от година едно. Нищо повече. Без бъговете и без всички тия сложни функции. В червените океани клиентите са осъзнати. Готови са да купят. В сините първо трябва да ги научиш защо изобщо трябва да им пука за теб. Джейсън Фрид го направи отново с новия си инструмент за управление на проекти с Kanban дъски Fizi. Още от Basecamp той добре знае, че премахването на ненужните елементи е наполовина спечелена битка. MasterHack започна да печели не като добавяхме повече, а като започнахме да махаме излишното. Защото разбрах, че богатството не е в измисленето на някакви нови пазарни категории и ниши, а в упростяването на вече съществуващите. В червен океан от курсове, коучове, гурута, e-commerce магиосници и трансформационни програми ние махаме боклуците, отсяваме информационното злато и ти даваме само това, което работи. Без глупостите. Но не ти казвам това, за да се хваля. Казвам ти го, за да те накарам да осъзнаеш, че парите не се крият в някаква си нечувана иновативна ниша. Парите са в смелостта да опростиш това, което другите усложняват. Опростяването е ключът за тези, които искат да спрат да гонят въображаеми сини океани и да започнат да печелят кърваво червените. Кликни на линка и научи как да го направиш.